Свидетели. На снимката виждаме така, масажистът е и гимнастик, каранга, Иван Христов. Ами когато си победил, може би вечен си съперник с 2-0, правиш челни стойки, какво ли още? Мисля, че има такъв ритуал. Мисля, че има такъв ритуал, Иван Христов, да. Страхотно, добре, да. Моля ти се, кажи ти, защото да. И аз както чувам и Бай Добри, той, въпреки че е на доста по-напреднал възраст и той изпълнява... Застава на челна стойка, наистина. Да. Не чак челна стойка, но кълбо. Аз съм искрено впечатлена. Само при мачове между ЦСКА и Левски ли се случва този Това не ритуал? Знам. Предполагам, че да. Предимно да. Нашия редактор Виктор Пенов отговаря през цялото време. Ако много по-удачно ще направя в студиото да се включиш, бих ти била по-благодарна. А един от героите в тази снимка каранга, сега ще видим носен на ръце като истинска звезда, разбира се, от своите фенове, част от своите привърженици. Нормално, когато вече имаш 4 гола в вечното дерби, ако не се лъжи да се превърнеш в най-резултатния чужданец, съвсем нормално да бъдеш носен на ръце. Това, което виждаме тук е Матиас Тисера, който получава една бутилка и пита, а колко пия, ще вкарвам ли повече голове, какво може да е съдържанието на бутилката. Историята мълчи, но ако работи за повече попадения, защо пък не? Ако е надали от нея ще дойдат попаденията, да, но... Ако е в рамките на позволеното, да. Добре, продължаваме с вече социалните мрежи за двубоя, който ни предстои и един... А, добре, значи първо ще погледнем към това какво наблюдават повечето футболисти в изминалите няколко дни. Някои от вас, момчета, имаха ли възможност да гледат сериала за Манчестър Сити? Аз все още не. И аз не, защото бях на работа, нямаше. Предполагам, че и те работят. Това малко, нали, така звучи. Предполагам, че и те работят, но все пак. Това, което искам да ви покажа сега е един изключително импровизиран и много красив фитнес в горски условия, който ни показа Джунейд Яшар. Наистина е много впечатляващо. Виждаме штангата как е направена, виждаме лежанката от какви дъски е изкована. Естествено, ако клипчето стартира с една прекрасна музика на заден фон, не знам, за мен би било истинско удоволствие да тренирам на такова място, честно казано. Въпреки, че малко тежки ми изглеждат и самите тежести, но ако той самия го е направил, просто аплодисменти. Красота, наистина, много красиво. Да. И сега ще ви покажем как Александър Георгиев показва как се възстановява под зоркия поглед на своята дъщеря или пък не. Не знам. А музиката, напълно логична, когато става дума за бягане, за силови тренировки, за трупане на обем. Така че, да, даже това е втората му тренировка за деня, което само по себе си е впечатляващо. Дъщеря му влиза в кадър в следващите няколко секунди. Ето и той написа, това е моята най-стрикна треньорка и в повечето случаи децата са именно такива. Дяя Витай, Гаропо Зето, това е повече.